Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Златото ми бе, момичето ми бе, всичкото ми бе, обичам тебе. Златото ми бе, мангава до тре. Златото ми бе, обичам си тебе. Как дойде в живота ми гръмът ясно небе, как спечели сърцето ми тия кълъмице. Щом погледнах в очите ти, влюбих се веднага и разбрах, че живота ми искам с тебе да споделя. Гледайте го колко е готин, гледайте го колко е хубав, гледайте го колко обичаме, злато наричаме той. И не само мой. Гледайте го колко е готин, гледайте го колко е хубав, гледайте го колко обичаме, злато наричаме той. Златото ми бе, момичето ми бе, всичкото ми бе, обичам те. В живота ми гръмът ясно небе, как спечели сърцето ми тия къла ми взе. Щом погледнах в очите ти, влюбих се веднага и разбрах, че живота ми искам с тебе да споделя. Гледайте го колко е готин, гледайте го колко е хубав, гледайте го колко обичаме, злато наричаме той. И не само мой. Гледайте го колко е готин, гледайте го колко е хубав, гледайте го колко обичаме, злато наричаме той. Soy su carmangueto y allá Gushin más en lo hichman mukman Tuya mojivoto bahtalo ovela Dena mukamen sagar inshallah Ameno duy putzi dinge Sajires lin ko kava dive adeleske aite kila tango obia fera amaro amaro suno avdie tango tu borime jamutro te kila tango. A samaro nasiem kosuno obiavi erat choche amaro odoleskene butkapio hem sarinen sar kakela.
is a legend. Sarine isto la fi penge Uzodala shel yeklena pe Aki atala siem tu heme Yek dusha mashka Não dá.
са мъжети, те жени, че това са мъжете. Винаги така да се обичати, да бъдете канара пред Бога. Какво са мислите? Цялото ми съмейство благославам. Той е султан? Той е най-хубавото ми султан. Ти говориш,
Златна фибичка да ханами. Ало, как там си боряк е жан, тръске не за брачи. А, да, Е, Златно коле също. Хинди ли са работа? А няма всичко решено с хинди това. Всичко с хинди са. Да, да, да. Как ще се отърве, хаки? Кардон, че ти не дам тренинги таки
Ти ме си така, но след като си ми трябва да чам от нова музика.
Ама с тях лепа! Вот, да, има пишта, да, да, да!
Имате думата! Имате думата! Имате думата! Дайте, имате думата! Да. Да, сама реч! Добре! А кога приеми ти? Приемам я, мене чест от куп! Много ти благодаря! Ете нека ти мудар унуке право унуке. Ами? Ами? А па камите зашто му пареш? Е, да ба! Е, да ба! Не бракина, да мога, ця бил да мога. Ова баличе се, ама не бракина. А че се казва кака рама? Да, че сунака. Не да си дава баличе, с Бог те дадо те кек узус. Не, ба, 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 Катя, не така. Ти си погледна. Що не каза, ма? Да се живи! Да се обича! Да се обича! Но си погледна... Да прочите като наши! Нищо, айде добре, нищо. Те да кажа просто. Да гледам се улуци право, не като нас. Добре, кайка ли, Бори? Кайка! Епа! Миме! Айде, фотки, айде! Данчо, да бъде! Айде, Данчо, да бъде! Давай! Усен, бъде! Давай, че! Давай само напред. И само напред. Айде, давай, мунде. Давай, давай. Ти дяки жам тръс, ти ли бистрът? Не, не.